Здравейте, аз съм Биляна и пиша поеми. Сега ще ви прочета нещо мое. Господи Исусе Христе, говори чрез мен и чрез моите слова. Постави Светия Дух там и нека Той да говори чрез мен. Нека тези, които трябва да чуят и да видят, да се спрат. Нека чрез мен и Твоите слова бъдат излекувани и успокоени. Нека всяка добра дума да остане в тяхното сърце, да остане и да разцъфти в нещо свято. Нека тези, които трябва да разберат, бъдат просветени. Това лечение е за мен, но и за тях. Всички тях, които имат нужда. Защото, Господи, само чрез Твоето Слово идва мира и утехата, успокоението на духа. Тази жажда за утеха, разбиране, приемане, издигане, любов и нека всичко и всички бъдат благословени за това, че докосваш техните души. Благодаря, благодаря, благодаря. Благодаря и на вас.